Здравейте хора, аз съм Христо Ташев и тук млъкни бе! Млъкни! Тук при мен е вълкът, който говори за едно готино бебенце, наш Теди и злата му сестра е тук. Стили. се казва змея Стимулян. Да, тук също... Казах ти да стихнете, аз те не ги чувам, тебе те чувам. Тук също е и Макси Бум Шакалака. И сега ще играем на DTI. И ще блъснем този. Ама не можем. Бъти. Той си седи на едно място. Умри бе. Така. Чакайте малко хора. Сега ще спрем за малко, за да видим снимките. Чакай къде е. Това ли са всички снимки? Той приятел ли ти е? Да, бе, да. Снимки, бе. Не ти е приятел. Добре. Какво? Просто Столюляна, чудовището Столюляна лъже. Наш Теди е велик, наш Теди е велик. Кака-ака. Вълк, я кажи нещо. Добре, хора. Всички... Тихо. Хора сега... Мукни. Хора сега ще... Който от ССК няма да гледа този клип, защото ще викаме Самолевски, оле, Краси и Самолевски, бейбе, и Самолевски, оле, шампиони сма. Вижте каква хубава кола имам, вижте колко добре карам просто. Аз съм велик. Нищо не мога да видя. Не, говоря на хората, бе. Макси Бум Шакалака е Шакалака Бум Макси. Хора, напишете. Имаме враг, бал съм му врага. Хора, напишете в коментарите, ако искате да правим... между другото, казах днеска с вълкът, млъкни бе! Днеска с вълкът и Макси Бум Шакалака ще ходим заедно на басейн. Казах, че може би ще снимам клип тогава, но няма да мога, защото един мой приятел не ми даде камерата за под вода, защото не го видях. И явно няма да снимаме клип, освен ако не снимам аз с телефона от страни и няма да се къпа, което е тъпо. Някой ден ще правя такива клипове. И сега в момента, между другото, Вълк. Да. Сестра ти там ли е? Не. И хора, вижте скок. Да, той ще ни учи. Където го, между другото, хора ще ни записват. Ние там ще ходим вече. Да. Охо, хора, видяхте го. Това беше велико. Сега тук да си изберем кола. Ударих се в оградата и се превъртях и паднах на гуми. Ти ще мреш. Махай се от мотора. Така няма да го вземеш. Чудовището Столюляна. Столюляна. Ако някоя момиче ако имате скайп и някоя момиче джмудил ви прие и ви даде... Млъкни бе, вълк! Ако имате скайп и някаква си джмудил дебела, джмудил, много дебела джмудил, ви прати покана, никога не я приемайте, защото тя ще ви набие, ще мъчи бебето. Наш Теди, той не е бебе, той не е мъж. И ако като ви пише отклони или приеми, винаги натиснете отклони.
Джордж Клуни. Натиснете Джордж Клуни. Хора, между другото... Кой звъни, бе? Какво става? Какво правиш? Стили! Не знам, айде нещо натискам. Аз нищо не натискам. Чакай. Стили, да не е от тебе. И хора, този клип ще е малко провален. Някой тапак звъни. И този тапак сигурно се казва дебелата джмудио лесбийка. Ехо, хора. Спря. Алелуя. Алелуя, бейбе. Стига, бе! Стига, бе, Стили! Стиляна го прави. Стили! Какво? Аре, да, Стили, проваляш ми клипа! Добре, до вечера, като излезем, тежко ти и горко. Тежко ти и горко. Най-накрая. Алелуя. Алелуя, бейбе. Але. Ако продължиш до вечера, тежко ти и горко. Наш Теди ще го Наш Теди ще те напие, както те напи. Куче, хора, вижте, куче. Куче. The fuck? Полиция! Мръсна полиция! Мри! Полезна полиция ли? Убиха ма... Така... Хора, напишете долу в коментарите кога искате, напишете си скайпа или фейсбука да ви звънна, да снимаме клип с вас. Някой си изпърдя здравата. И това е Стиляна дебелата лесбийка. Столюляна найба. Така, хора. Ето тази кола ще вземем. Но да знаете, че аз не съм Shadowhex, знака Босайде и такива, но се абонирайте за тях и за Мариано Ангел. Не мога пея, нали, хора? Между другото, всички не трябва да гледат този клип, защото аз ще видя и ще си пея по света. Ще ми... Наш Теди е велик, епик. Наш Теди е велик. Наш Теди. Която се и е много дебела. Много е дебела. Сестра му се казва Ака Ачева Найбанка. Ехо, Столюляна в разговора си. Столюляна. Ехо. Столюляна. О, слизаме в метрото, хора. В метрото, отиваме в метрото. Отиваме в метрото. ЦСКА са буклуци. Ти чуваш телевизора? Да. И хората го чуват. Откажи се, ма. Съдията, педерас. Ето го метрото, трябва да го вземем. Взимай метрото. Качваме се в метрото, хора. И клипът ще завърши там. Тук ще убиваме всички хора. Аре, бе. Съди, мръсен полицай, ти тръгвай, бе, тръгвай. Искаш ли? Така, хора, това беше от мен, аз съм Христо Ташев, абонирайте се за мен, за Мариано Ангелов, това беше всичко от мен и...